Аз съм Нона Желязко, на 19 години от град Варна. Аз съм Жаклин Желязко, на 19 години от град Варна. Технически университет в град Варна. В Технически университет във Варна. По-скоро аз го избрах. Като записах още 8-ми клас да уча софтуерни и хардуерни науки. Аз го избрах, защото при това го учих в училище. Следване в университет. Следване в университет. За да може през този период да научи много нови работи, да запознае с хората и да опознае сферата, в която иска да се занимава. Да може повече да се развие и да научи повече за сферата, към която се е насочил. Защото е лъчезарна и комуникативна личност, която следва своите амбиции. Защото сестра ми е амбициозна и винаги се справя в някаква задача. Да има мотивация и желанието да работя в тази сфера. Да има мотивацията и наистина да го прави с желание. Винаги да продължава да учи нови работи и да не се застоява на едно място. Да иска да надгражда, да научава нови знания и да показва, че наистина го желая. Че всички са много учтиви, когато се нуждаеш от помощ, винаги са там. Винаги са готови да ти помогнат, тук има някакъв проблем. Да не ги е страх, да се опитват да кандидатстват на различни места и никой не се отказват. Да не се страхуват да го направят, да следват мечтите си, ако го желаят, то ще се получи. Да, задължително. Да, със сигурност.